Представете си, че седите в самолет, гледайки през прозореца или регулирайки колана, докато започва да се оформя тревожно мисъл. Пътувате почти с 1000 км в час и въпреки това не усещате абсолютно нищо. Тогава се появява въпросът: защо не усещате абсолютно нищо? Това е мистерията, която придружава всеки пътник, въпреки че почти никой не я изрича на глас. Съществува нещо дълбоко противоречиво между реалността на скоростта, с която се движи един търговски полет, и усещането за почти пълно спокойствие, което тялото възприема. То не реагира така, както бихме очаквали, и това оставя неизбежно съмнение за това какво се случва вътре в самолета и начина, по който го възприемате. За да го разгадаете, не е достатъчно да се задоволите с опростено обяснение. Става дума не само за постоянството на скоростта или за изолацията от външния свят, нито единствено за дизайна на самолета, който омекотява движението. Това, което изпитвате, е резултат от няколко фактора, действащи едновременно, като начина, по който тялото ви интерпретира движението, аеродинамичния баланс на самолета, изолацията на кабината и системите, които омекотяват дори най-фините промени. През това видео ще разглобим слой по слой това привидно противоречие. Ще видим как вашата сензорна система пренебрегва сигналите, как самолетът не предава усещания, които асоциирате с скоростта, как визуалните ориентири могат да заблудят мозъка ви и как дори когато нещо нарушава стабилността, вашето възприятие реагира по съвсем различен начин от това, което си представяте. Но преди да влезем в инженерството, аеродинамиката или поведението на кабината, трябва да започнем с най-фундаменталното. Как наистина тялото ви интерпретира движението? Първото, което трябва да разберете, е, че тялото ви не е проектирано да усеща самата скорост, а да открива промени. Докато всичко остава стабилно, дори ако се движите с огромна скорост, системата, която би трябвало да ви предупреждава, просто мълчи. Затова, вътре в самолет на круизна скорост, преживяването може да се чувства почти неподвижно, въпреки че преминавате през небето с скорост, трудна за представяне. Структурата, която прави всичко това възможно, е вестибуларната система, разположена във вътрешното ухо. Това е малък, но изключително чувствителен комплекс, съставен от няколко кухини, пълни с течности и малки биологични сензори. Главните елементи са полукръговите канали и отолитите, всеки специализиран в различен вид движение. Сред най-важните им компоненти са полукръговите канали, ориентирани по трите оси на пространството и отговорни за откриване на ъглови ускорения, т.е. промени в скоростта на въртене. Когато движите главата си или когато превозното средство, в което сте, се завърта, течността в тези канали се мести и активира рецептори, които информират мозъка за промяната. Но ако движението остава постоянно, течността спира да се движи, сензорите спират да се активират и мозъкът престава да възприема въртенето. Затова, ако завъртането остава стабилно, усещането изчезва бързо. От своя страна, отолитите се грижат за откриване на линейни ускорения, като избутвания напред, назад, нагоре или надолу, и го правят благодарение на миниатюрни структури, окачени така, че се местят, когато изпитвате промяна в скоростта, преместване, което се превръща директно в физическо усещане. Въпреки това, когато ускорението престане да варира и стане стабилно, отолитите спират да генерират значими сигнали и не информират за достигнатата скорост, а единствено за промяната, която е позволила да се достигне до нея. Тази физиологична характеристика обяснява защо ясно възприемате излитането на самолет, защото през тези секунди тялото ви наистина преживява значително ускорение и както отолитите, така и полукръговите канали допринасят мозъкът да интерпретира, че увеличавате скоростта си. Същото се случва при рязко изкачване, маневра или турбуленция, където има реални промени, които вашата вестибуларна система регистрира. Но щом движението се стабилизира, колкото и бързо да е, усещането изчезва и всичко се връща в състояние на привидна неподвижност,
което мозъкът ви интерпретира като нормално. Към това се добавя друг елемент, също толкова важен за начина, по който интерпретирате движението – визуалното възприятие, което очите ви изграждат, като постоянно сравняват това, което виждат, с ориентирите на околната среда. Така че, когато тези ориентири са много далече или почти не се променят, спират да предоставят полезна информация. Въпреки че ще го разгледаме по-подробно по-късно, е достатъчно да се отбележи, че на голяма височина не получавате визуални сигнали, които предават усещане за скорост, защото външните обекти се движат толкова бавно в зрителното ви поле, че могат напълно да заблудят мозъка и да засилят отсъствието на вестибуларни сигнали. В съвкупност всичко това прави така, че по време на круиз тялото ви не предава никакъв сигнал. Физиологически не получава информация, която да подсказва, че се движите с гигантска скорост. А мозъкът ви, който интегрира всички тези сигнали, интерпретира ситуацията като състояние на спокойствие и стабилност. Но това отсъствие на усещания не зависи само от тялото ви. То е свързано и с начина, по който самолетът поддържа своята траектория с почти постоянна плавност, което поставя неизбежен въпрос. Ако организмът ви не възприема скоростта, защото няма забележими промени, какво се случва по време на самия полет, че всичко остава толкова стабилно? Отговорът се крие в физиката, която управлява движението във въздуха, защото самолетът не остава спокоен случайно или единствено заради инерцията на своята скорост, а като се поддържа вътре в баланс на сили, който се регулира непрекъснато, намалява ускоренията, избягва забележими вариации и позволява дори докато се движите с голяма скорост, преживяването да остане спокойно и равномерно. Този баланс се конкретизира в 4 основни сили, които действат, докато самолетът напредва и определят поведението му във въздуха – теглото, подемната сила, тягата и аеродинамичното съпротивление. По време на фазата на круиз, която съответства на най-дългата и стабилна част от маршрута, тези сили се поддържат толкова точно една спрямо друга, че практически се балансират и позволяват движението да продължи плавно и постоянно. В вертикалната равнина теглото, което дърпа самолета надолу, се компенсира с подемната сила, генерирана от крилата при придвижване през въздуха. По време на круиза подемната сила се регулира, за да съвпадне почти точно с теглото, което позволява поддържане на височината без забележими изкачвания или спускания и допринася директно за усещането за непрекъснатост, което възприемате. По същия начин, в хоризонталната равнина, тягата, генерирана от двигателите, се балансира с аеродинамичното съпротивление, което се противопоставя на напредъка, така че не е необходимо да се използва цялата мощност, а да се поддържа точно регулиране, което компенсира триенето с въздуха. Когато и двете сили остават балансирани, скоростта се поддържа стабилна и понеже в това движение не се случват промени, изчезват сигналите, които биха могли да се превърнат в възприемани усещания. Когато 4 сили са в равновесие, като подемната сила компенсира теглото и тягата изравнява съпротивлението, самолетът влиза в физическо състояние, което може да се опише като динамичен покой. Той се движи, но не променя начина, по който го прави. Не ускорява, не изкачва, не спуска, не забавя и не се завърта. Това е състояние, което тялото ви интерпретира незабавно като отсъствие на движение, защото не се появява никаква допълнителна сила, която да наруши това равновесие. Сега, този баланс не се появява сам по себе си и не се поддържа автоматично, а зависи от непрекъснати регулировки, които самият самолет извършва, докато напредва. Двигателите променят тягата, за да компенсират малки вариации в съпротивлението на въздуха, причинени от промени в температурата, плътността или относителната скорост, като същевременно управляващите повърхности, като елерони, руля и стабилизаторите, въвеждат почти незабележими корекции, за да поддържат ъгъла на атака и позицията в много точни граници. Тези регулировки обикновено не са резки, а толкова малки и постепенни,
че вашата вестибуларна система едва ги долавя, така че това, което за самолета е постоянна корекция, за вашето тяло се превръща в перфектна непрекъснатост. Всъщност, фазата на круиз е най-стабилната част на полета, именно защото самолетът вече е достигнал желаната си скорост, оптималната си височина и идеалните си експлоатационни параметри, и от този момент всичко се състои в поддържане на това равновесие без въвеждане на забележими промени. От тази перспектива преживяването на пътника напълно съвпада с физиката на полета, защото тялото ви не възприема нищо извънредно, при условие, че не се случват промени, които да активират сензорните му системи. Самолетът се поддържа в толкова ефективно равновесие, че вашето възприятие регистрира стабилна и равномерна среда, въпреки че се движите с стотици километри в час. Но това равновесие повдига очевиден въпрос. Ако самолетът преминава през въздуха с такава скорост, какво се случва с вятъра, шума и външните сили, които би трябвало да издават това движение? Ключът е, че вътрешността на самолета не споделя същата среда като външността. Въпреки че въздухоплавателното средство преминава през въздуха с голяма скорост, силният вятър, триенето на фюзелажа, аеродинамичният шум и налягането на потока, обгръщащ конструкцията, остават извън пространството, в което пътувате. Това разделяне е резултат от дизайна на фюзелажа, инженерството на пресоризацията и комплекс от структурни системи, които превръщат вътрешността в контролирана и относително независима среда спрямо това, което се случва отвън. Затова, дори когато преминавате през небето с стотици километри в час, това, което усещате вътре, е стабилна среда, почти чужда на това, което се случва извън кабината. Първата бариера, която прави възможно това усещане, е фюзелажът. На пръв поглед той изглежда като равна повърхност от метал или композитни материали, но всъщност е съставен от многослойна структура, която комбинира твърдост, контролирана гъвкавост и способност за абсорбиране, което му позволява да действа като истински щит срещу въздушния поток, удрящ външната част на самолета с огромна скорост. По този начин голяма част от тези сили не се предават като директни вибрации към вътрешността, а динамичната външна среда се преобразува в много по-стабилно пространство за пътуващите вътре. Освен това, самолетът се движи в море от въздух, което упражнява постоянно налягане върху конструкцията му, но това налягане не се усеща директно в кабината. Вътре се поддържа собствено ниво на налягане, регулирано изкуствено, за да бъде безопасно и удобно, докато температурата и влажността се настройват независимо спрямо външните условия. Въпреки че външното атмосферно налягане е много по-ниско или температурата е изключително ниска, вътре не се появяват физически сигнали, които да отразяват тези вариации. Пътникът не възприема контраста между двете среди и това отсъствие на контраст премахва още един възможен сензорен знак, свързан с реалната скорост на движение. В това същото разделяне между вътрешността и външността се проявява фундаментален акустичен компонент, който се изразява в начина, по който звукът от външността се трансформира преди да достигне кабината. Отвън самолетът въздухът търка фюзелажа с значителна сила и генерира аеродинамичен шум, който би бил оглушителен, ако достигне директно до човешкото ухо. Въпреки това, което възприема пътникът, е съвсем различно, защото фюзелажът, заедно с вътрешната изолация и покривните панели, омекотява и трансформира голяма част от този звук преди да достигне кабината, така че остава само дълбок и филтриран шум. Повечето от това, което се чува вътре, не произлиза от външния поток, а от самите системи на самолета, като вентилацията, циркулацията на въздуха, електрическото оборудване и, в по-малка степен, амортизираното функциониране на двигателите, докато най-интензивният аеродинамичен шум се намалява до почти незабележим. В съвкупност тази трансформация на звука и на външните сили води до създаването на вътрешност, която е изненадващо отделена от външната среда. Докато самолетът пробива път в постоянно променяща се среда, кабината се поддържа като пространство, където едва достигат директни сигнали от вятъра, шума или налягането на въздуха. Не съществува никакъв сензорен ориентир, който да подсказва скорост. Физическата реалност на движението е напълно филтрирана чрез инженерството.
Въпреки това, съществува решаващ елемент, който допълва тази илюзия и който не зависи от слуха или докосването, а от зрението. Когато гледате навън, този визуален ориентир, който би трябвало да разкрие движението, също не изглежда да ви показва, че пътувате бързо. Защо се случва това? Когато наблюдавате света през прозореца, очаквате да видите движение. В крайна сметка самолетът напредва с голяма скорост и това би трябвало по някакъв начин да се забелязва в това, което виждате навън. Въпреки това, което възприемате, е изненадващо стабилна картина, почти сякаш пейзажът се придвижва спокойно под самолета. Причината е проста. Всичко пред вас е твърде далече, за да предостави полезен визуален ориентир, който да ви позволи да интерпретирате реалната скорост. Това впечатление е свързано с начина, по който работи визуалното възприятие на движението и с много конкретен физичен принцип, свързан с ъгъла, под който обектът преминава през зрителното ви поле. Мозъкът ви не интерпретира толкова абсолютната скорост на обекта, колко бързо се променя неговата относителна позиция в видимото поле. Ако обектът е близо, тази промяна е бърза и очевидна. Ако е далеч, промяната е бавна, дори когато реалното движение е много бързо. Този феномен е съществен за разбирането защо пейзажът изглежда да се плъзга бавно, когато пътувате на голяма височина. В случая с търговски самолет летите на около 10 или 12 км над земната повърхност. На това разстояние, дори огромно преместване над земята произвежда много малка визуална промяна. Планини, реки, градове, полета или крайбрежия се движат толкова бавно във вашето зрително поле, че мозъкът ви ги интерпретира като почти статични елементи. Ъгловата скорост е минимална и, когато тази ъглова скорост намалее, усещането за движение става практически незначително. Тук влиза в действие ключов концепт – паралаксът, който описва разликата в привидното движение между близки и далечни обекти. Когато обектът е близо до вас, той се премества бързо и очевидно във вашето зрение, докато далечен обект изглежда да се движи много малко или дори изобщо не. В ежедневието си мозъкът ви използва тази постоянна разлика между близкото и далечното, за да калибрира скоростта на околната среда, но когато сте в самолет, този ориентир изчезва, защото нямате близки обекти, които да преминават през зрителното ви поле за секунди. Няма стълбове, дървета или сгради, които да минават бързо пред очите ви, и всичко се свежда до далечни елементи като пейзажа, хоризонта, планините или дори други облачни формации. Същото отсъствие на близки ориентири става още по-очевидно, когато наблюдавате земния пейзаж от голяма височина. Зрителното поле, което обхваща прозорецът, е огромно и въпреки че самолетът преминава десетки километри, изображението се променя постепенно и плавно, без ясно динамично усещане. Линии на пътища, меандри на реки, петна растителност или градски зони се движат бавно във вашето зрение, така че движението, въпреки че е реално, изглежда почти статично. Подобно се случва с облаците, които също не предоставят ясни ориентири за скорост. Много от тях се движат с относителна скорост, подобна на тази на самолета, като част от същия въздушен поток, а други са на толкова големи разстояния, че привидното им движение е минимално. По този начин натрупването на всички тези фактори превръща зрението в сетиво, неспособно да разкрие реалната скорост на самолета, защото разстоянието, отсъствието на близки елементи, намаленият паралакс и мащабът на пейзажа създават подвеждащо визуално възприятие, което не предоставя никаква информация, способна да противоречи на усещането за вътрешно спокойствие. И все пак, самолетът не е неподвижна структура. Той променя посоката си, преминава през турбуленции и коригира траекторията си, докато извършва реални вариации в движението. Тогава, как е възможно дори тези промени едва да се усещат? Ключът е в това, че тези вариации не достигат непокътнати до вътрешността, а се абсорбират, коригират и омекотяват преди да се превърнат в възприемаемо усещане. Въпреки че полетът на пръв поглед изглежда изключително стабилен, самолетът извършва постоянни регулировки, за да се поддържа в своята траектория. Въздухът, през който се движи, не е еднороден, променя се неговата плътност, температура, посока и скорост,
И всяка от тези вариации влияе върху аеродинамичното поведение на въздухоплавателното средство. Един от начините, по който самолетът абсорбира тези вариации, е чрез гъвкавостта на крилата, които не са твърди елементи, а структури, проектирани да се огъват контролирано. Когато порив на вятър или възходящ поток удари самолета, това огъване действа като естествен амортисьор, който разсейва част от енергията, която иначе би се предала директно на фюзелажа, позволявайки на позицията да остане по-стабилна и намалявайки интензивността на вибрациите, които пътниците биха могли да възприемат. Същата логика на абсорбиране се разпростира и върху останалата част от конструкцията, където амортизацията на вибрациите играе също толкова решаваща роля. Фюзелажът, вътрешните панели, подът и структурните съединения са изработени от материали, способни да разсейват енергията, така че всяка повърхност, всеки опорен елемент и всяко покритие допринасят за намаляване на вибрациите, идващи от външната среда. При съвременните въздухоплавателни средства композитните материали не само осигуряват здравина и лекота, но също така предлагат отлични амортизиращи свойства, което позволява дори при преминаване през леко нестабилни въздушни слоеве, повечето микровибрации да се разсейват преди да се разпространят през конструкцията. Към тази структурна абсорбция се добавя непрекъснатата работа на автоматичните системи за управление на полета, които анализират в реално време данни за височина, скорост, ъгъл на атака, курс и позиция, за да въвеждат микронастройки в повърхности като елерони, рулеве и стабилизатори. Тези настройки се изпълняват с прецизност и скорост, невъзможни за човек, което се превръща в по-плавен и стабилен полет, дори когато се появят малки смущения в атмосферата, така че промените се компенсират преди да се превърнат в ясно възприемано движение. Същото търсене на плавност се отразява и в начина, по който двигателите управляват тягата по време на полета. Въпреки че мощността варира според условията, преходите се прилагат по модулен и прогресивен начин, като се избягват внезапни ускорения, които биха могли да се предадат вътре. Дори когато е необходимо да се промени скоростта или да се адаптира към промени във вятъра, регулировките се извършват толкова постепенно, че едва оставят следа преживяването на пътника. По този начин, при комбиниране на всички тези механизми, вътрешността на самолета се превръща в изненадващо стабилна среда. Структурната гъвкавост абсорбира ударите на въздушния поток, докато автоматичните системи омекотяват маневрите и корекциите, а двигателите модулират тягата постепенно. Всичко това съпроводено с аеродинамика, проектирана да минимизира смущенията. По този начин това, което се случва отвън, се филтрира и трансформира до такава степен, че пътникът възприема стабилен полет, дори когато въздухът около него не е такъв. Въпреки това тази стабилност не е абсолютна. Има моменти, в които движението става очевидно и усещането за скорост се проявява ясно. В какви ситуации можете ясно да забележите, че се движите с голяма скорост? Отговорът се появява всеки път, когато самолетът напуска това перфектно равновесие и влиза в фаза на преход, защото не скоростта издава движението, а промяната. Всеки път, когато траекторията се променя, ускорението варира или стабилността се нарушава, тялото ви престава да мълчи и започва да регистрира това, което преди е оставало незабелязано. Излитането предлага един от най-ясните примери за този преход. Когато самолетът ускорява по пистата, тялото ви усеща натиск назад, защото преживявате линейно ускорение, при което тягата нараства и скоростта се увеличава прогресивно, докато отолитите на вътрешното ухо регистрират тази промяна. Не е важно колко бързо може да се движи по-нататък, това, което усещате, е увеличаването на скоростта, а не достигнатата скорост. Излитането е момент на преход и именно този преход вашите сетива разпознават. Същият преход продължава при началното изкачване, където се появява друг набор от също толкова разпознаваеми усещания, защото промяната на позицията на самолета се комбинира с вариация в посоката на силите, които действат върху тялото ви. Когато носът се повдига, се променя и ориентацията на силата, която възприемате. И това, което усещате, не е самата скорост, а изменението на траекторията и ъгъла спрямо хоризонта.
Изкачването включва комбинация от вертикално ускорение и непрекъснати настройки на мощността, които при интегриране създават ясно физическо впечатление. Подобно се случва, когато самолетът преминава през турбуленции, където не става дума за скорост, а за внезапни промени в потока на въздуха, който го обгръща. Въздухът не е еднороден и може да бута самолета нагоре, надолу или странично в кратки интервали. Когато тялото ви реагира на тези промени, траекторията се модифицира и възприемате неправилни сили, защото преживявате ускорения и забавяния, които вестибуларната система интерпретира като неочаквани движения. Същата логика става очевидна, когато самолетът напуска стабилността на круиза и влиза в фазата на спускане, момент, в който се появяват вариации в вертикалната скорост, постепенни настройки на мощността и промени в позицията на самолета, докато се подготвя за подравняване с пистата и намаляване на скоростта. Всяка от тези настройки включва измерими преходи в движението, които генерират възприемаеми усещания, като леко натискание напред, когато тягата намалява, промяна на ъгъла спрямо хоризонта или промени в усещането за видимо тегло, ясни сигнали, че самолетът е в преход. При всички тези моменти се повтаря един и същи модел. Тялото ви не реагира, защото самолетът се движи бързо, а защото нещо се променя в начина, по който се движи. Излитането включва увеличаване на скоростта, изкачването променя ориентацията, турбуленцията модифицира въздушния поток, а спускането коригира вертикалната скорост. Във всеки случай възприемате прехода между едно стабилно състояние и друго, и когато този преход приключи, усещането изчезва, дори ако последващото движение остава бързо. Това постоянно повторение на преходите е ключът, защото разбирането на тези моменти прави ясно защо през останалата част от полета усещането почти напълно изчезва. И всъщност спокойствието по време на круиз не е отсъствие на движение, а отсъствие на възприемаеми промени. Моментите, в които усещате нещо, всъщност функционират като потвърждение, че възприятието ви зависи изцяло от вариациите. Когато те престанат да се случват, тялото ви интерпретира, че всичко е в равновесие. Това разбиране затваря първоначалната загадка. Не усещате скоростта на самолета, защото самата скорост не се усеща. Възприемате само това, което променя начина, по който се движите. И тези моменти, макар и единични, обясняват истинската същност на преживяването да летите. Следващия път, когато гледате през прозореца и всичко изглежда неподвижно, ще знаете, че не е защото самолетът се движи бавно, а защото биологията ви е спряла да получава нови сигнали. Небето не е спокойно, по-скоро вие сте спрели да забелязвате движението. Ако ви беше интересно да откриете какво наистина се случва, когато летите и обичате да разбирате скритата страна на тези ежедневни преживявания, ви каня да се абонирате и да ме придружите в следващите видеа. Всяка седмица изследваме феномени, които изглеждат очевидни, но крият зад себе си завладяваща история. Така няма да пропуснете нищо от това, което предстои.